Вкараха ме в една стая, което в класическото по филмите тъмно, бюро, стол, следовател, лампа, насочена към тебе, към такова пистолет поставен на бюрото. Аз питам защо съм тука? Ти ще кажеш. Слушай, аз няма какво да казвам. Вие ме задържате. Не, ти ще си кажеш, ние всичко знаем. Тогава се прибирам, докато се окопита Тони вече там. Той се е преместил от Париж на брега на морето и почваме да кроим планове. Планове как да изкараме Райна. А трябваше да си взема не само съпругата, а и дъщерята. Защото ние бяхме близки и се смятахме. Аз дори, като дойде в Франция, осинових Сузи. Затова казвам, дъщеря ми. И измислихме, влизат двойка с дете, загубват си паспорта и само, че не е чак толкова лесно смисъл. Един мой приятел ми каза, че френските паспорти може спокойно да ги разшиеш и да смени страниците и да ги залепиш пак. Затова казвам, че днес това вече не може да се стане, защото нещата са се сменили. Пратихме първо хора с двойка. Значи, едно пътуване до Истанбул, за да минат, да видят какви печати са, каква е процедурата. Тоест, влизаш, слагат ти печат, влезал, излизаш, слагат ти печат, излезал. Нали? С дете. С дете. Значи, казваме така. Значи, ще вземеме паспорт, френски, само за това една се съгласи една приятелка, която приличаше доста, мисля, имаше същия тип черноока, да си направи паспорт на нейно име, с дъщеря и, което беше също малко по-млада, на 8 години, тя Сузи вече беше на 10. И този паспорт ще служи като база на паспорта на другите, които ще са загубили, когато влезат. Ще се вземе техната страница с влезъл, ще се присъди на този паспорт и ще се излезе. Мобилизират се хора и трябва да кажа, че французите бяха много отзивчиви. Французите, в смисъл, хора познати, просто бяха готови. Нито сме платили. Платихме разноските за тези. Но нито сме им давали пари, за да го вършат. Просто го направиха. Действително имаше една двойка, което именно бяхме един от предприятието там, което бяхме създали, Жан, с жена си, която беше бременна и имаше дете. Се съгласиха да отидат вече, като се реши това. Един мой приятел, този, който ми каза за паспорта, как ставало, се съгласи да оглави групата, която ще отиде с влака, ще мине. Значи, първо ще мине двойката, ще му предадат паспорта, той ще направи кондиката и на другия ден ще вземат влака. Така, това беше и после се качат на влака ще ги чакат хора, които идват от Париж, за да са в купето и така нататък. Беше мислено, прекалено. Ние междувременно си пишеме. Пратих дори хора, които минаваха оттам да я видят, да й дадат уточнения, но както и да е. Отиват те, всичко такова,
това се случва, но Райна я няма. И до сега не разбрах, тя ми каза, че е била получила някакъв знак, който е сметнала, че се отлага. Някаква грешка, която сигурно съм направил аз. Казвам, тогава няма друг начин, трябва да отида аз. Ако не иска да идва, трябва да ми го каже лично. Нали? И тогава си вада паспорт. Брата на Зълва е човек с увреждане, се казва, на моя възраст. Почти беше, който никога не си е вадил документи. Тя ми казва, ще извадим паспорт на негово име. С твоя снимка, защото няма в администрацията негови такова. И тогава пуснах си косите, направих си фризура, нали? Тогава не носих очила, сложих си очила, набъбнах си тук, обръснах си брадата, защото бях с... Както и да е, и в този паспорт го направих. Намерихме, моля ви се, също още една двойка с дете, което се съгласи. Защото друга няма, нали? И тогава пратих човек, който да каже на Райна, на 1 януари 1974 да се намери в 5 часа след обяд или 5:30 в подлеза пред СУМ. Без никакви такова. А този човек, който пратих, той ми потвърди, че именно тя беше очудена, че какво става и така. И тогава взех Ориент Експреса, който пристигаше на 31 декември вечерта 73-та в София и под предлог, че не искам да прекарам нова година във влака, слезох. Тези хора бяха слезли, нали, дадоха ми паспорта, те между време бяха минали, не си спомням точно как, ама бяха минали да се регистрират, бяха в хотел Балкан, вадих паспорта, чух по телевизията как Тодор Живков приветства новата година, легнах си, на другия час се намирам там, вече сняг, имаше много сняг, дебело. Намирам се там и има стъпки. Обръщам се, тя трябваше да се облече с френски дрехи, с чуждестранни дрехи, с малката. И я взимам за ръка и казвам, сега отиваме на гарата, пеш, от тук. Нито една дума на български. Нали, сега ще кажа, следите само това, което ще ви покажа, никаква дума. И тръгваме, тогава гарата беше разрушена, тогава се правеше. Имаше обект, разтурена. Влака за Ориент Експреса беше на по-далечен коловоз, те така бяха, с кордон от милиция, пристигаме там, имаше хора доста на пероните. По едно време гледам Сузана, дъщеря ми, я няма. Двамата не може да си говорим. Притеснени сме, ама 2 минути или 3 след това се появи. Взех я за ръка и тръгнахме, минахме кордона с паспортите, сядаме в купце. Предварително имаше група, която беше дошла с този влак да ни запази купе, за да сме... Казах, ще стоиш
прозореца, за да видим в кое купе сте, качваме се и така, и както и да е, тъмно, това, влака тръгва, Пловдив до Капитан Андреево. Там разполагам Райна и Сузи до прозореца, другите така, аз по средата и и казваме нито една дума. Добре, стигаме, влака спира на Капитан Андреево, виждаме, то валеше сняг, минават граничари с кучета под влака да видят дали няма някой скрит това. Минава митница, гледат за багажа. Имаше предвиден куфър с френски дрехи за тях, бяха докарали от там. Минава този контрола за един възрастен. Защо избрах тази дата? Защото си казвам, този, който ще е дежурен на първи, е празнувал предишния ден и е сигурно махмурлия. Беше възрастен така, вече към пенсия. Значи даваме паспортите, той гледа, взима паспорта на Райна и казва на български. Значи сте престояли един ден в София. И Райна как се изпусна, каза уй. И тогава мига вечност, в който чакаш, нали? Но той гледа, взе го, сложи и излезе с дете, но си казвам сега, може би отишъл да си вземе хора, да му забелязал е нещо и отива да такова. И тези чакане, не знам колко минути бяха, до момента, в който влака бавно тръгна, набра инерция. По едно време чух по звука, че минаваме мост. Казвам си, това е реката Граница, може би, но не знам. И върви, спира. Гледам през прозореца, минава един с БДЖ каскет. Казвам, но изведнъж влиза пък един с фуражка с полумесец отомански, с мустаци, ухилен, паспорти. Чок Гюзел Ханъм, казва за жена ми. Много хубава жена. Казвам си, ясно сме в Турция. И оттам вече отидохме в сутринта, пристигнахме в Цариград. На 6 януари, пак датата, която започна и процеса, и рождения ден на Сузана, се качихме на Суисер и тръгнахме за Ница през Цюрих и пристигнахме вечерта, беше стари бъдни вечер.